Застане тук, я. Пушти го. Не е включен. Няма батерия, бе. Дайте ли ще се случи, бе? Е другия мегафон. Къде е другия мегафон, бе? А така не? Да. Разгледай и така, музиката. Така, чуваме ли се? Ако обичате за много малко да застанете всички тук пред мен. Така, всички вие знаете за колко сте събрали тук. Предполагам, че както и на вас, така и на мен ми омръзна от тези митинги, които ги правиме, но искам да ви кажа, че това, което се случва с този екологичен рекет, който става в нашата страна, е нормално. Затова ние не споделяме техните методи, но сме принудени по същия начин да протестираме. Защото това е жизненно важно за всички нас. Всички вие знаете, че какви природни дадености имаме и по каква мизерия живееме. Така че не е нормално при тези природни дадености, които имаме, да имаме най-високата безработица в България. Не е нормално нашите хора да напускат страната, не е нормално да гладуват нашите семейства. Така че искам да кажа на всички вас, да ви благодаря първо за това, че отзовахте на настоящия протест и да заявя, че от тук натам ще бъде така, докато еколозите продължават с този екологичен рекет. Искам да се обърна към господин Борисов. Господин Борисов, не се подавайте на натиска на този екологичен рекет. Защото ние видяхме една светлина в тунела, след като бяха направили тези предложения и бяха приети от Министерски съвет. Защото трябва да кажем, че никой инвеститор няма да дойде, ако няма необходимите законови промени. И аз искам да кажа на всички вас, че това, се надяваме това да бъде първата крачка, която държавата да направи в посока на промяна на законодателството в областта на туризма. Защото всички ние знаем, че вече 3 години пълното управление на парка е изтекал и това спира нашите процедури, спира инвестициите в областта на ски туризма. Така че искам да се обърна към всички политически сили. Не използвайте ситуацията да трупате политически дивиденти. Не използвайте това, че наближават, има 1 година до изборите, да използвате протестите на разни еколози. Казвам разни еколози, защото ние винаги сме казали, че това за нас не са еколози. Това са една шепа хора, които благодарение на средства, които получават от европейски фондове и от външни организации, манипулират общественото мнение. Ние не вярваме на тези хора, защото всички вие знаете как манипулираха общественото мнение в цялата страна, когато правихме лифта. Така че, обръщам се към вас на сряда в 11 часа трябва да бъдем всички пред Александър Невски за протести, които ще направи коалиция, която сме ние сме членове. Това е природата за хората и регионите. Така че, уважаемите граждани, пак ви казвам, ние не споделяме методите на екоорганизация за блокиране на движението, но ние сме принудени да покажем и другото мнение, че има хора, за които е жизнено важно тези законови промени да бъдат направени, за да може те да живеят нормално, да има поминък, да се развива нормално нашата страна. Още един път всичките да вземат своята надежда към държавните институции, да си свършат работата, да не се подават на този екологичен рекет и да продължат промените, които са започнали. Така че сега ви призовавам всички вас да застанем настрани, да не пречиме повече на движението, но да покажем, да останем тук поне още половин час, да покажем нашата решителност, че ние така ще продължим и за в бъдеще, докато не се изпълнят нашите искания, а това са да бъдат прияти промените в закона за горите. Ако ми разрешите само за 1 минута. Вижте, тук сме да спреме реките на еколозите. Затова ви призовавам да застанем за 1 минута на колене, за да се помолиме, за да може да се случи това нещо. Моля ви всички на колене.
Така, благодаря ви. Сега, ако обичате да пуснем и да свободим движението, да притесняваме повече хора. Само ако обичате по-бързо да свободим движението и... Ако обичате плакатите, нека се наредят отпред. Плакатите отпред, нека да станат. Ела ти тук, че. Айде си го пред. Нека ми да гледат кино.